Правителството отпусна над 22 милиона лева за проекти на Булбио за ваксини. Много ясно българите трябва да знаят, че българския народ, българското правителство с парите на данъкоплатците е инвестирал в създаването на ваксини. От всичките тези фирми, солидарно с всички други страни от Европейския съюз. Природозащитници искат затварянето на единствената работеща ферма за нокти в България. Какви са техните аргументи? Доналд Тръмп подписа указ, който ще гарантира доставките на ваксини за американските граждани. На този фон избраният за президент Джо Байден представи плана си за овладяване на пандемията в първите 100 дни от своя мандат. Добър ден, това са обедните новини. Посвете у нас. 22 милиона и 280 хиляди лева отпуска правителството на Булбио за нова производствена линия за ваксини и за реновиране на лаборатории. Здравният министър отчете рекорд на излекувани пациенти. Подробностите сега от Николай Минков. Добър ден. Добър ден. Още самото начало на днешното правителствено заседание. Премиерът Бойко Борисов обясни, че с тази многомилионна инвестиция в Булбио се цели да се увеличи производствения капацитет на българските лаборатории за производство на ваксини и продукти не само за нуждите на българския пазар, но основно за световният пазар, като целта е България да покаже своят принос в колективната защита срещу епидемии. А от своя страна пък здравният министър посочи, че всичко по националният имунизационен календар срещу COVID-19 върви стъпка по стъпка, но първите ваксини ще дойдат в България едва през януари. Вижте подробности от тази част на днешното правителствено заседание. В началото на правителственото заседание премиерът Борисов обясни, че с отпускането на над 22 милиона лева Булбио ще изгради нова допълнителна производствена линия за БЦЖ ваксина, ще реновира лабораторията за производство на човешки кръвни продукти и ще възстанови производството на антитоксични серуми от конска плазма. Много ясно българите трябва да знаят, че българския народ, българското правителство с парите на данъкоплатците е инвестирал в създаването на ваксини. От всичките тези фирми, солидарно с всички други страни от Европейския съюз. И в същото време да видят, че и България произвежда не само ваксини, антитоксични серуми и всичко останало, и то за огромна част от държавите. Премиерът заяви, че с инвестираните средства се усилва капацитета на българските лаборатории. Ние сме в един глобален процес, като в момента усилваме работата на нашите лаборатории по точни линии във връзка с това да заеме не само по-голямо място на пазара, а и в самочувствието на българин това да бъде втъкано, че не някой ни произвежда и ни праща ваксина. В същото време и ние произвеждаме и пращаме много ваксини на много държави на различни континенти. Здравният министър заяви, че националният план за вакцинация върви по график, а утре с директорите на РЗИ-тата, които са отговорни за 6-те района в страната, ще се обсъдят първите стъпки. Изготвят се списъците на медиците на първа линия, които ще попаднат в обхвата на първа фаза на вакцинирането. Подготвена е системата за посрещане на първата вакцина. Теоретично очакваме тя да дойде в началото на месец януари. Ангелов обясни, че до 29-ти е срокът, в който Европейската агенция по лекарствата трябва да даде своето становище за ваксината срещу COVID-19, на базата на което Европейската комисия ще вземе решение за издаване на разрешително за тази ваксина. Той отчете рекорд на излекуваните пациенти от последните няколко дни. Прави изключително голямо впечатление бройката на излекуваните, които са 3412 само за вчера. Общата бройка на излекуваните за една седмица са 16028 човека. Само за последните 3 дни са 8355.
Това е, бих казал, един от рекордите, които постигаме като брой излекувани пациенти. Според Ангелов се наблюдава и известно намаление на натиска върху лечебните заведения и се отчита известен резултат от въведените мерки. Премиерът Бойко Борисов, здравният министър и шефът на Булбио посетиха площадката, на която ще се изгради новата поточна линия за БЦЖ ваксини. Премиерът влезе и в лабораториите на държавната компания. Там той заяви, че лично ще се постави ваксината срещу COVID-19. Вижте. Аз самия, щом ми дойде ред, готов съм и пръв, но че казва, щом ми дойде ред, се ваксинира. Минават включително и артистите, които са по театрите, те станаме ли готови за някакво дена с първата линия, защото тя трябва да върви едновременно. Доктори, възрастни хора, полицаи, артистите на първа линия и всички останали. Има ли нужда да кажат, да те ваксинираха ли се, заставаме с колегите, ваксинирате ли, когато и дойде ред, за да се пасима от такива приказки, които може да има. Връщаме се към днешното правителствено заседание с още една инвестиция, която прави правителството. Министерският съвет отпуска 2 милиона и 500 хиляди за ремонт на църкви и храмове. От своя страна свещеник Поликарп благодари на кабинета за тези средства и заяви, че от 20 до 26 декември всички свещеници, които са преминали през заболяването и са излекувани от COVID-19, ще влезят в болниците и лечебните заведения за богослужения. Благодаря ти, Николай Минков, с новините от заседанието на Министерския съвет. И към данните за разпространението на заразата, 3980 са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие. Близо 41% от направените 9715 PCR теста са положителни, показват данните на Единния информационен портал. Във връзка с изявление на кабинета в Скопие, българското външно министерство обяви в позиция, че е време правителството на Република Северна Македония да се откаже от манипулативната теза, че България оспорва правото на самоопределение и идентичността на гражданите на Република Северна Македония или правото им да наричат езика както пожелаят. Република България е най-силният и безкористен поддръжник на европейската интеграция на Западните Балкани. В това число и на Република Северна Македония се казва в позицията и се припомня, че София за пореден път е обяснила защо на този етап не може да даде подкрепа за начало на преговори на Европейския съюз с Скопие. Предложенията на България за включване в преговорната рамка за Република Северна Македония са основани на ясни прецеденти, но за съжаление не биха подложили на обсъждане от настоящото председателство, заявяват от външното ни министерство. На този етап проектът за преговорна рамка не съдържа гаранциите, от които нашата страна се нуждае, за да даде подкрепата си за нейното одобряване. България ще продължи конструктивните си усилия и по време на следващото председателство на Съвета на Европейския съюз. За съжаление, през последната година Република Северна Македония заложи на дипломатическа и медийна кампания за дискредитиране на позициите на Република България, като многократно пред обществото беше представена невярна информация по отношение на българската позиция. Време е правителството на Република Северна Македония да се откаже от манипулативната теза, че България оспорва правото на самоопределение и идентичността на гражданите на Република Северна Македония или правото им да наричат езика си както пожелаят. Република България не приема обаче утвърждаването на идентичността на гражданите на Република Северна Македония да се извършва в конфронтация с съседните държави и в ущърб на техните национални интереси, се казва в позицията на българското външно министерство. И отново към темата с коронавируса. България ще осигури възможност на всички български граждани да се ваксинират срещу COVID-19 и ще се стреми да постигне обхват от 70-75% от населението. Това обяви в предаването Денят започва на БНТ главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Според него налице е положителна тенденция по намаляване на броя на заразените в страната, но за да се запази тя, ограничителните мерки не трябва да се отменят прибързано.
България очаква първите 125 000 ваксини срещу COVID-19, с които да започне първия етап от вакцинацията в страната. Това ще се случи в началото на януари, веднага след получаване на разрешение от Европейската агенция по лекарствата. В момента се изготвят списъците за вакцинация на лекарите на първа линия, които показват големи различия по места. Имаме места, в които интересът е сравнително слаб, между 20 и 30%. Имаме и такива, където наближава 100%. Доста хора се опасяват, биха искали да имат повече информация, биха искали да има повече данни, повече опит с ваксината и това ги притеснява. Достатъчно информация, според мен, изтече, за да е ясно, че изследванията, които са правени с ваксината на над 40 000 души, показват много добри резултати. И според мен, когато тази информация достигне до всички, всеки непредубеден човек ще се убеди, че това е една ефективна ваксина. Държавата ще се стреми да вакцинира голяма част от населението. Идеята е да стигнем тези заветни 70-75%, за да прекъснем предаването на вируса в обществото като цяло, а не само да защитим отделните индивиди. Дай Боже това да стане, но никак няма да е лесно. След медиците, възрастните, хората от социални институции и хронично болните ще бъдат вакцинирани и гражданите. Това ще става през списъци, изготвени от личните лекари. За хората без осигуровки и тези, които нямат достъп до лекарска помощ, ще бъдат осигурени мобилни екипи. Има и немалък процент от хора, които са в отдалечени села, хора, които не са обхванати от здравна осигуровка, които нямат личен лекар. Там тези мобилни екипи ще свършат своята работа, но това ще е на един доста по-късен етап, може би втората половина на следващата година. Всеки вакциниран ще получава сертификат на два езика. Работи се и по въпроса за създаване на единен европейски документ, до който българските граждани ще имат достъп. Според главния държавен здравен инспектор, по-строгите мерки в страната дават резултат и се наблюдава намаляване на броя на заболелите. Тенденцията е налице, но тя е много крехка, много в началото. И аз лично мисля, че не трябва да пропилеем този ресурс, който набрахме с бързо отмяна на всички мерки. Това според него е и причината повечето страни в Европа да затягат мерките за празниците. Кунчев е категоричен, че и у нас Коледата може да бъде нормална, ако семейните събирания не надвишават 10-15 души. Само че ако му отпуснем края, ако тръгнем да обикаляме с стотици по магазините, ако вземем да се събираме в едни огромни компании, резултата ще го видим още на 7-8 януаря. Общо практикуващи лекари очакват повече информация за ваксината срещу COVID-19 преди да започнат да препоръчват на свои пациенти. Според Националния план за имунизация, джипитата ще се включат в процеса на по-късен етап, след като приключи вакцинирането на хората, работещи на първа линия. Лекари, полицаи, педагози, социални работници и възрастни хора в специализирани заведения. Сдружението на общо практикуващите лекари вече подготвя и свое становище до институциите, ангажирани с предстоящата имунизация. С повече информация по темата сега от Пловдив включваме Димитър Димитров. Добър ден! Добър ден от Пловдив. Джипитата очакват кратката характеристика на произведената вече ваксина срещу COVID-19, но описанието може да дойде едва тогава, когато препаратът бъде одобрен от Европейската агенция по лекарствата. Тогава ще стане ясно всъщност и за кого тази ваксина е най-подходяща. Освен това, ще стане ясно и при какви условия тя може да се съхранява извън тези специални хладилници, които поддържат температура от минус 70 градуса. Мненията на лекарите и очакванията на пациентите. Вижте в следващото видео. Доктор Костадин Сотиров е председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари в Пловдив. Като семейен лекар има 1100 пациенти. Запознат е с Националния план за имунизация срещу COVID-19, но вижда участието, както своето, така и на другите джипита в него, най-рано през февруари или март до година. Когато се прави масовата имунизация на около 2 милиона, 2 милиона и половина възрастни хора на 65 години и на тези, които са с хронични заболявания, макар и по-млади, там вече е нашето място. Правилното съхранение на ваксината извън хладилниците със специална температура също е важна информация, която джипитата очакват. За другите ваксини те използват битови охлаждащи устройства с температура от 3 до 5 градуса. Ако позволяват такова съхранение в рамките на 3 до 5 дни, може, като ще направим предварителен списък с хората, които ще се имунизират тук, с определен час, нали, те идват, отваряме флакона, имунизираме. Пациенти на личните лекари вече се интересуват от новата ваксина. Някои са готови да си я сложат още при първа възможност. Аз съм съгласна. Не и нами две да ми сложат, ако става въпрос. Други смятат, че вече са защитени, защото са изкарали инфекцията. За сега не. Защото съм минал. Имам антитела още в момента и за това.
Направихте си тест? Да. Това нещо, дали при боледувалите от COVID трябва да се имунизират и хората с хронични заболявания, кои не трябва да се имунизират, трябва да е описано в кратката характеристика на продукта. Едва когато е, видим, на български, одобрена от нашето Министерство на здравеопазването, едва тогава може да направим такава препоръка. Около 4100 са общо практикуващите лекари у нас, а възрастните хора, които е желателно да се имунизират, са около 2 милиона и половина. И към новините от Народното събрание. Там окончателно бяха приети промените в Кодекса на труда, които предвиждат възможност за увеличение на допустимия извънреден труд от 150 до 300 часа годишно. Депутатите влязоха в спор, отнемат ли се трудови права на работниците. От БСП са категорични, че това е в ущърб на работниците и дава права на работодателите. От ГЕРБ нарекоха това манипулация. Наложи се председателят на социалната комисия в парламента Хасан Адемов да разясни, че това е само възможност и не може да стане факт без колективен трудов договор и съгласието на работника. Даси Маркова с подробностите сега. Здравейте! Повече от 2 часа продължи този дебат. В началото на заседанието напусналите БСП поискаха изобщо тази точка да отпадне от седмичния дневен ред на парламента. Това не беше прието от мнозинството и започна този спор, в който от БСП твърдят, че така се дава възможност на работодателите да експлоатират работниците, да работят по-малко хора, да се заплаща също по-малко. От ГЕРБ категорично казаха, че са защитени правата на работниците. Както и ти каза, наложи се председателят на социалната комисия на няколко пъти да чете текстове, като казва, че емоциите не са полезни в този вариант за нещо, което касае хората. Чуйте ги какво казах. Увеличение с 300 часа като извънреден труд означава 2300 работни часа или 9 часа и 12 минути дневно. Ние няма да натиснем бутона за. За мнозинството е ясно, че ще го направи. Но разбира ли какво прави това мнозинство? Днес в 21 век, когато в Европа и света усилено се говори за намаляване на 8-часовия работен ден и преминаване на 4 часа, 4-дневна работна седмица, е недопустима въобще темата за полагане на извънреден труд или каквото и да е увеличение на неговата продължителност, дори и в случая на договорка между държавата и национално представените синдикални работодателски организации. Ще ви разкажа епизод от моя живот. Взема се стомана, която стомана след 10 дена обработка се оказва, че е дефектна. Имаме точно определен ден, в който продукцията трябва да излезе, за да може след няколко дена парите от клиента да дойдат и да се раздадат заплати, да се плати тока, да се платят осигуровки. И тогава, точно този момент е в защита на работниците. Тогава трябва да има сключен договор между тях за регламентиране на тези допълнителни часове, за да може законово тези средства да се платят. Абсолютна лъжа е, че се отнемат права на българските работещи. Защо? Защото остава в сила забраната за извънредния труд. Подчертавам, в България извънредният труд е забранен. Този текст остава в Кодекса на труда. Остава в сила и ограничението за 150 часа извънреден труд. И какво се променя? Това, което се променя, забележете, със съгласието на работниците, с колективен трудов договор, извънредният труд в определени случаи да бъде разрешен до 300 часа годишно. Това, което каза Хасан Адемов е, както вече чухте, за това, че извънредният труд остава забранен, всъщност не засяга 7 изключения, които той изреди. Това са за нуждите на отбраната, за вътрешната сигурност, когато касае ремонти, неотложни, които засягат живота и здравето на хората. Парламентът продължава работата си с Кодекса на труда. В него е заложена и спорната точка за това как точно ще се нарича 24 май от сега нататък. Стои да чуем. Благодаря ти, Даси Маркова, с новините от Народното събрание. Протест за забрана на фермите за норки заради COVID-19 събра представители на природозащитни организации, начало с Националната гражданска инициатива за забрана добива на ценни кожи в България. Основните искания са незабавното затваряне на единствената работеща ферма за норки в Стара Загора с около 130 000 животни. Настояват държавата да гарантира, че няма да допусне възникване на огнища и нови мутации на вируса във фермите за норки, да забрани създаването на нови ферми и да ускори разглеждането на законопроекта за забрана на фермите за ценни кожи. Внесли са официално писмо в Министерски съвет.
Очакват на заседанието на кабинета да бъде разискан проблема. Искаме тази дейност като цяло да спре да съществува заради всички вреди, които тя нанася не само на животните, не само на хората, на околната среда, но тя е отхвърлена от обществото, както знаете. Преди 3 години събрахме над 51 000 подписа в подкрепа на това въобще да се забрани убиването на животни само и единствено заради кожите им. В тези обекти се отглеждат норки единствено само за кожа. А в Европа броят на заразените с коронавирус надхвърли 20 милиона души. 40% от всички случаи на COVID-19 по света за изминалата седмица са регистрирани именно на Стария континент. Въпреки това има положителни данни. Случаите на новозаразени са намалели с около 2% спрямо предишната седмица. От днес до 5 януари германската провинция Бавария въвежда нови по-строги мерки. Затяга се режимът и в Дания, където няма да работят заведенията, музеите, театрите и кината. Децата от 5-ти клас нагоре ще преминат в онлайн форма на обучение. Богатите държави се презапасяват с ваксини, а бедните може да останат без достъп до препаратите срещу COVID-19. Това предупреждение идва от група неправителствени организации, сред които Amnesty International и Oxfam. Твърди се, че няколко богати страни са изкупили бройки ваксини, които биха им стигнали да имунизират населението си 3 пъти, а други биха могли да предоставят препаратите само на един от всеки 10 граждани. На този фон Доналд Тръмп подписа указ, който да гарантира, че американските ваксини ще бъдат доставени първо на гражданите на Съединените американски щати, преди да започне техния износ. Само ден остава до очакваната зелена светлина за ваксината на Pfizer и BioNTech в Съединените щати, след като вчера Американската администрация по храните и лекарствата излезе с доклад за ефективността и страничните ефекти на разработката. Се очаква да последва и разрешение за нейната употреба. А в Белия дом президента Доналд Тръмп подписа указ, който задължава американските фармацевтични гиганти да осигурят приоритетно доставки за вътрешния пазар. До момента Вашингтон е подписал договори за по 100 милиона ваксини с Pfizer и Moderna. Администрацията на Тръмп си поставила за цел да осигури достъп до ваксините на всички 330 милиона граждани до месец април. След минути ще подпише указ, който да гарантира, че американските граждани първо ще получат ваксините и едва тогава ще ги разпратим и до други държави. Джо Байден представи екипа, с който ще работи в областта на здравеопазването и разясни визията си за овладяване на пандемията в началото на управлението му. Маски, ваксинации, да отворим училищата. Това са трите ключови цели за първите ми 100 дни. Носете маски в продължение на 100 дни. 100 дни, които могат да допринесат за огромна промяна. Той призова Конгреса да одобри дълго отлагания план за икономическо възстановяване и подчерта, че сред основните цели на екипа му ще бъде колкото може повече училища да отворят врати в следващите месеци. Байден планира да бъдат вакцинирани най-малко 100 милиона американски граждани в първите 100 дни от управлението му. Вашингтон е инвестирал 12 милиарда долара в подкрепа на разработването на ваксини срещу COVID-19. Съединените щати са най-засегнатата от пандемията държава в света. Заразените са над 15 милиона. Жертвите – 286 хиляди. 3 седмици преди изтичането на преходния период за Брекзит, Лондон и Брюксел са в търсене на споразумение за бъдещите си отношения. Британският премиер Борис Джонсън заминава за Брюксел, където ще се срещне с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. В Твитър тя написа, че с нетърпение очаква разговорите и изрази увереност, че споразумение все още е възможно. Преговорите за бъдещите отношения между острова и Европейския съюз са в застой от няколко месеца. На 1 януари Великобритания става трета страна за общността и липсата на търговско споразумение може да създаде редица пречки. А у нас протест срещу мръсния въздух започна преди минути пред Министерския съвет. Организаторите са от гражданска платформа Изправи се БГ. А сега поглед към прогнозата за времето. Какво да очакваме? От Ева Кикерезова, здравей! Здравейте! Акцент в прогнозите и в близките дни ще останат валежите, но вече предимно дъжд. Добрата новина е, че те със сигурност ще намалят съдържанието на прахови частици в атмосферата, но отново ще има райони с проливни валежи и опасност от локални наводнения. Предупреждение за значителни количества е в сила тази нощ и утре в почти цялата страна, като в областите с код оранжево очакванията са за около 50 литра на квадратен метър. В югоизточните части ще духа и много силен южен вятър, с който ще се пренася и сахарски прах, така че има вероятност валежите да са отцветени. А още за времето в прогнозата веднага след края на новините. Благодаря ти, Ева.
И за последствията от капризите на времето, проливни дъждове и липса на предупреждение от метеоролозите оставиха Венеция под вода. Неочакваното покачване на морското равнище се случи толкова бързо, че въведената в експлоатация защитна система Моисей не успя да се задейства. Изгражданото с години съоръжение от 78 шлюза трябва да се вдига, когато нивото на водата надхвърли 90 см. За да стане това обаче са необходими 48 часа. Сега той е около 130 см, а емблематичният площад Сан Марко за пореден път е наводнен. Местните хора са свикнали с наводненията, а няколко пъти годишно, като явлението венецианците наричат аква апта или висока вода. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!